Контролна среща игра на стадион Христо Ботев в Благоевград. Юношеският национален отбор на България, родени през 1990 година, победи връстниците си от Гърция с 2-0. Така възпитаниците Михаил Мадански спечелиха втора поредна победа с същия резултат, след като и във вторник на стадион Осоголов в Кюстендил отново се наложиха с 2-0 с 2 гола на Страхил Попов. В днешния отбой двата гола вкара Веселин Мирчев. Нападателят на Локомотив Пловдив показа страхотен характер и във втората 38-та минута по идентични начини успя да вкара попаденията във вратата на гръцкия вратар Теристеридис. През второто по време звездата на гръцкия отбор Цабавалис, който играе в холандския Витес Арнхайм, получи червен картон от главния съдия Ивайло Стоянов от Петич, който направи отличен матч заедно с асистентите си Драган Стойков и Емил Вангелов. Трябва да отбележим, че куп футболисти от Пиринския край получиха доверието на Михаил Мадански да играят в днешния двубой на стадион Христо Ботев. Така като титуляри започнаха Георги Пашов и Страхил Попов, които сега играят в Литекс, но са юноши на елитния Пирин Баларата. Страхил Попов играе за Пирин 2001. Титуляр започна и Георги Велинов от Пирин 2001, както и бранителят на Славия Дърновички, който е роден в Гоце Делчев. След почивката като резерви влязох Хаджигаев, влезе Поп Василев, вратаря Богданов и футболистите на Пирин 2001 на терена станаха наистина множко, но пък това със сигурност се е харесало на зрителите на стадион Христо Ботев. Така благоевградската формация на националния отбор спечели победата с 2-0, а от тук насетне предстои доста работа за Ивайло Андонов и Михаил Мадански, които са начало на юношеската формация. Те трябва да определят състава, който ще замине за Португалия за предстояща евроквалификация от 14 октомври нататък.